Пръска. Лена Динко, браво. Ти се, айде. Пръска, и търка, и не мърка. Да. Страшна работа. Ето, гледай. Леко ми е не То спава. ще стане чистач. Ще стане. Да, Нищо ще няма да стане, стане ще помага чистач. на баба му. Ми да. Виж, Нека си няма да има миете. мръсни прозорци, като постарея. Ще има кой да ми помага. Ще ги мие, за 0 време ще ги измива детето. Препарат, бабо, препарат и на Динко препарат. И на Динко. Гледай, на колена, на колене, на колене. Езика излиза навънка, прибира се. Яка работа. Гледай езичето, виж езичето, само какво става. Това не е. Гледай. Аз ще ви кажа какво е. Какъв език е изплезил само.